Другът ми. Can I want to say something. Бих искала да кажа I'm нещо. not really good with I'm really good with discipline, but not with like society discipline. You know, I'm the banga. Добре съм с дисциплинирана съм, но не и по този начин. Искам да благодаря на моя съпруг, който ме насърчи да се включа в Евровизия. Не бях сигурна. И имах съмнения в себе си и притеснения, но той просто ме подкрепи и ме накара и каза съвсем категорично: звъни веднага по телефона и отиваш и се явяваш на това състезание. И тъкмо благодарение на него, на моето семейство, на най-близките ми хора, за това съм тук, на това място. И това е най-важната част от това пътешествие.